Здравейте, убийци! Аз съм Кимур Паро БГ и с мене... GameArk, the ultimate gaming experience. Пак ли тази музика? Чакайте, пак да я спрям. А къде спрям? Ами, същата игра, но продължение. Така. GameArk. Continue it, I'm ready. Аз съм готов. Level 5. Лота. Аз това не знам. Лота. Стигате с глупости, бе. Това е играта GameArk. Абе, и аз не знам. Играта Spirit the World. What the fuck, ти зомбиш, макиня? Spirit the World. Е, яка игра. GameArk. Да. Не е така играта ми. Просто пише, че е там. А просто такъв е сайта. GameArk. Не е такъв е сайта ми, просто как да се изясня. Че от GameArk, че играта е направена от GameArk. И аз не мога така да се изясня. Да кажем, че... Абе, не знам. Да зарежем тази тема. О, тъпа, човек. Нещо какво става току-що? Нет. Значи, отивам на спана и някак ме хвърля един стак дъма. А, и на мен това ми се е случило. Та това се нарича глупаци. Да, човек. Значи, да ти хвърлят стакове дума. Аз го взех без да искам. Той, нали, някак стои точно на спана. Добре, спреш ли, ако може, плиз, за малко, че опитам се да прескоча, ама от тук няма да мога да го скоча, затова. Окей. Аре, бе! Баше прощучо! Прощу! Нещо. Аре, бе, човек! Кво това шибано? Курво нещо. Кога ще го скоча, бе? Си викам. А! А! Ча, ще умра, ще умра! Останаха ми само три сърца. Аре, бе! Стига с тези GameArk.com. Я ми споделя екран да так гледам. Да, и ще ми лаги още повече. Ама ти лагваш. Ами не, не ми лаги, ма... Падам просто. Защото е шибано. Нещичко. Абе, я ела тука. Ще умра, бе! Гледа с простото. Те трябва... Те това да го скоча. Ма как? Да му се не види. Това е направено за модисти, е! За модисти това е направено, човек. Аре, е! То даже и модистите се затърняват, а пък амо ли аз? Кой е това, бе, човек? Гаси простото. Гаси простото ниво, бе! И аз да тук, ако още... Гимбург. Мъкнил е мърк. Ееее, кажи е вала! Ева. Ее, най-седна, човека, нали? Мхм. GameArk. Вече ще бъде... А! Ще умра! Едно сърце! Едно сърце! Да, знаеш, вече ако искаш, можеш да паузваш клиповете. Как? Що? Ами, аз ще ги... Спираш да снимаш, после, когато искаш, пак пускаш. Ей, че... Това не го знаех. Ами аз вече мога ти ги ползвам. Да. Ти благодарете... Айчо! Айчо! Умрях. Continue. Ай, умре, аз съм тук. Да, да благодарете на... на геймплей, че ми направи интро. Да с него клиповете стават по-мега-мега-мега по-як.
атаки и се качват по-бързо, нали? Да. Да, миналият епизод беше 20 минути, като се качи сякаш секунда. Не знам. Да, той го смали. Затова... Така се абонирате за него, ще му да помогнете. Като ще му да благодарите и ще ми да помогнете и на мен и на него. Да. Да. Човек, виж... О. О. Чакай малко. Ако имаш някаква работа, пауза ли по? Не, човек. Ага, просто да пишех на един. Ага. Човек, виж сега, ако го включих скайпа, ако го... Давай. Да не бе, човек, виж сега, давай, ако го включи скайпа, докато играеш, няма ли да спре клипа? Не. Защото май ми спря. Ще ги съединиш ли двете части? Добре. Кажи кога потвър. Ще ти спратя и двете. О, ама да пак ли шакаме така 2 часа? Не. Сигурно не, ако направиш по-кратък. Добре. Кажем когато си пуснал така. Аз вече го пуснах. Окей. Не бил човек, виж, а пък аз отворих скайпът и когато към влязнах, го започнах от... А, между другото... Кивър. Да? Кажи, Кивър, знаеш за какво е време? За какво е времето? Ами, за какво е време? Ами, да се абонират. Да, абонирайте се за мене и за геймплей. И аз за това така забрех най-малко. Пак ли тука? Аре, де, какво това зомби, бе? Където и да ида, ме следва. Гибок. Ами, да хора сяда, когато... Сега, когато отворя вратата, ще спирам този епизод. Не, али ви, човек? Спирам този епизод. Сега, когато отворя вратата. И което ще бъде ACA. Стига сте с черни дупки, бе. Ето е вратата. Отключа ли е? Ето. Свършвам сега този епизод. Ето. И левел 6. И хора, да. Каква ще за този епизод, да беше кратък, просто ми да може да се каже съобщение с игра, а съобщението е, че започваме да снимаме повече, нали, по-често, нали, човек? Ми да може да се каже, че всеки ден снимаме, по един клип, на ден, съгласен ли си, човек? Добре.
И айде от мен едно чао и от геймплей. Аре, бай.